Добър ден! Станахме свидетели днес сутринта на едно извънредно събитие. Събитие, което никога не се е случило в историята на България. Удар срещу националната сигурност от мащаб, който ние не познаваме. Нито по времето на студената война, нито преди Втората световна, никога. Защо? Защото една група от хора с достатъчно пълномощие във властта спря националното радио. Нека да ви обясня. Националното радио е част от критичната инфраструктура на държавата. Затова едно време и сега то е на особен режим. Никой не може да спре радиото. Да ви обясня как, защо това нещо е осигурено като система. Първо, излъчването на продукцията на Националното радио и на различните програми е дублирана по начин, който прави невъзможно спирането на производството. Затова и там има почти военновремен режим. А това е важно, защото радиото, освен всички други информационни функции, то не е просто за развлечение, а то трябва да комуникира на обществото и да държи връзка между властта и обществото, от гледна точка на критични събития, които могат да настъпят. Примерно, настъпи масово бедствие. България е обект на атака. Има катастрофа. Разлее се язовир. Поради тая причина, така е направена системата, че националните медии, радиото и телевизията, да не могат да прекъсват излъчването и всяко излъчване, се счита за извънредно събитие, което веднага трябва да събере и мобилизира ресурсите на цялата държава, на целия апарат на службите за сигурност, за да разкрие причините и да накаже виновния. Защо това е преднамерен удар срещу държавата и по-скоро и най-вече удар срещу националната сигурност, който е много по-голям от тези шпионски разкрития, които ни занимават. Системата за разпространение през НУРЦ, забележете, тя се владее от Пеевски. И тя беше част от битката, която да осигури контрол на олигархичната група, която се подкрепя от главния прокурор Цацаров и Пеевски, контрол именно върху тая критична инфраструктура. И ние сега разбираме защо. За да може, ако утре Националното радио започне да излъчва критични коментари по един или друг начин, в който не се харесват на тази група, те да си прекъснат през НУРЦ излъчването. Всяка една от програмите, Хоризонт и Христо Ботев и другите програми, а но само за Христо Ботев и за Хоризонт мога да ви кажа, се излъчват пред над 60 предавателя всяка една. Това е направено така, че ако случайно някой предавател престане да функционира поради планов ремонт, който се заявява 30 дена предварително, или поради извънредна ситуация, неговата работа да бъде поета от други предаватели. Но никога, не може да се спрат всички предаватели. Това е все едно ядрена бомба да падне. Не може да се спре и по обяснение, че няма електрическа енергия, защото предавателите са разпръснати с територията на цялата страна и това е невъзможно да стане, освен ако отново не сме обект на някаква тотална атака. А всъщност ние сме именно обект на такава атака отвътре. Днес ни демонстрираха, че цялата битка за тези критични лостове на влияние е именно за да контролират информацията и да превърнат България в диктатура. Поради тази причина аз настоявам Народното събрание, защото забележете, 6 часа е спрян всички програми на Националното радио, но в 11 за парламентарен контрол сработват.
искам да призова Народното събрание да се събере на извънредно заседание, защото такова събитие в българската история не познаваме. По време на война дори не се е спирало. И разбира се, призовавам и президента също да събере, да свика извънреден консултативен съвет и да вземат решение. Първо да накажат виновните, Пеевски да не се крие, да удържавят отново тази система, защото очевидно, когато се контролира от частни лица, тя винаги може да попадне под ударите на техните корпоративни или лични интереси. И питам, защото разпореждане, за да се спре целия норц, не може да дойде или поне много малко е вероятно да дойде от частно лице. То е дошло от упълномощено лице с достатъчно власт в държавната иерархия. Питам, кой нареди от правителството да се изключат всички предаватели на Българското национално радио? А до тогава, нека да се вложим със търпение и да се започнат протестите, тъй като протестите трябва и останаха единственото средство за изчистване на средата от това мракобесие. Това е от мен. До понеделника.